Дравската епопея продължава от 6 до 22 март 1945 година. В двуседмичните боеве се сражават героите от 3-та Балканска и 11-та пехотна дивизия. Главният стратегически удар е насочен между езерата Веленце и Балатон и със задача да бъдат разгромени частите на 1-ва българска армия, а хитлерийските войски да извоюват успех в овладяването на Будапешта. Замисълът им обаче претърпява провал, а българската армия се доказва като най-силната на Балканите. Вече 72-и път разтваряме страниците на военната история и в сърцата ни нахлуват възвишени пориви, които ни карат да сме горди. Справо, с огън и кръв е сътворена Дравската епопея. Ще можем ли да си представим отечествената война на нашата млада армия без най-светлата и страница? Едва ли. С подвизите си хиляди знайни и незнайни герои изпълниха своя отечествен дълг, проявиха и интернационално чувство и готовност да помогнат за освобождението на югославските народи и на унгарският народ. За да отдадат почет на героите, пред паметника на загиналите във войните на площад Кристал се събраха мнозина шуменци. Венци и цвете бяха поднесени от кмета на Шумен Любомир Христов, областният управител Валентин Александров, Общинският съвет, Съюза на ветераните от войните и признателни граждани.